можем ли, преди да проповядам Словото, можем да се изправим, ако обичате, и заедно да отдадем слава на Господа, да му ръкопляскаме, да му благодарим за това, че е благ Спасител, добър баща, всемогъщ Бог, който ни изцелява, който ни освобождава, който ни дава надежда, който ни държи в ръката си, откъдето никой няма да ни вземе. Амин! Може ли да му дадем слава? Аз мисля, че той заслужава нещо повече от това. Може ли да му дадем слава? Халелуя! Величайте се! Халелуя! Славата принадлежи на Него! Славата принадлежи на Него! Църквата не е гробище. Амин. Амин. От една страна той е гробище, но той е също място на възкресение. Защото ние умираме за себе си, но възкръсваме в Христос. Така че църквата е родилен дом, където трябва да се дига много шум. Можете да седнете. Може би има някой, който не е съгласен, аз нямам нищо против. Но църквата е място на живота. Където има живот, има много шум. Където се ражда деца, има много глъчка. Нали така? Те тичат напред-назад, майките вървят след тях, крещят: чакай бе, къде тръгна, бащите мълчат много значително и достолепно. Така е положението, но така или иначе Словото на Господа казва, че дърветата ще изпляскат с ръце. Дърветата. А колко повече ние хората, когато Исус влиза в Иерусалим, всички казват: осана на Давидовия син. Достолепните фарисеи казват: чуваш ли какво казват тия? Той каза: ако тези млъкнат, камъните ще извикат. Да. Аз нямам нищо против тишината в църква. Като искам тишина, отивам в православната църква. Сядам там и съм тих. Сядам там и съм тих. Сега на Великден, на връх Великден пак проповядах в православната църква. Разказах ли ви миналия път? Как? Миналата година проповядах, тази година пак проповядах в православната църква. Не съм виждал толкова бързо се променят изражения на хора. Имаше тази година, за разлика от миналата, имаше и някои духове, които не бяха много доволни там от това, които и не бяха там миналата година обаче. И един каза: той защо няма брада и расо? Той търси белезите на свещеника. Аз мисля, че свещеника трябва да има други белези, не брада и расо. Според мен Божий човек трябва да е разпознат не по външните дрехи, а по това, което носи в сърцето си. Амин? И ако Господ казва, че църквата сме царство и свещеници, не е един свещеник, който стои тук, но царство от свещеници, които си седят на столовете, вместо да отидат навънка да говорят благовестието и да изцеляват болните. И апостол Павел казва: Словото на Бога не се връзва от наредби и от закони, защото е над тези наредби и закони, защото Словото на Господа е Слово на Господа, който е върховният владетел. Амин! Амин. Слава на Бога! И аз затова си мисля, че Божият човек и свещеник, погледнете се в огледалото, ако обичате, и ще видите, моля ви, погледнете в огледалото, ще видите една голяма маса свещеници. Видяхте ли се? Има едно много погрешно разбиране в църквата. Или поне в по-голямата част от нея. Хората идват в църквата, сядат и очакват да чуят какво ще каже пастира или който и да е говорител, вместо да дойдат с настройката: аз съм свещеник, син или дъщеря на всемогъщия Бог, който отивам да се насърча заедно с моите брати и сестри и заедно да служим на Бога, да издигаме Неговото име, да слушаме Словото Му и да ходим да вършим работата, която Христос ни е дал да вършим. Амин! Но ние идваме и очакваме свещеника, който и да е той, да свърши всичко. Голяма грешка. Нека да отворим Библията на Евангелието от Лука, 4 глава. И ще прочета един стих, но преди това да се помолим. Тато Небесен, ние ти благодарим за новия ден, който е по-добър от вчерашния. Благодарим ти за това, че твоето присъствие е на това място, понеже ти си казва, че твоето присъствие обитава в събранието на светиите и в хвалението. Боже, благодарим ти за това, че твоя дух ни учи и опътва и води на всяка истина.
Благодарим Ти, че Той ни отваря очите да видим истината в Твоето Слово. Благодарим Ти, че Твоето Слово се вселява богато във всяко сърце, за да дава изобилен плод и да принасяме плод 100-кратно, 60-кратно и 30-кратно, за да се прославиш Ти. Боже, ние искаме да пренесем 100-кратен плод. Ние Те молим, Боже, сърцата ни тази сутрин да бъдат добра почва, за да се прославиш Ти, за да живее Словото Ти в нас, да расте в нас, да се въплатява в нас чрез Твой дух и да бъде живот в нас, който да бъде видян от всички хора навън. Това да бъдат белезите на това, че сме Твои синове и дъщери. Белезите на Твоето Слово, белезите на Христос върху нашите тела, белезите на Христос в сърцата ни, за да бъде издигнат Той и да бъде видян от света и признат в името на Исус. Всички можем да кажем Амин. Слава на Бога! Евангелието от Лука 4 глава. Днес искам да разгледам два пасажа. Единият се намира в 4 глава на Лука, втория се намира в 6 глава. 4 глава от 14 стих. А Исус се върна. Сега това става след като Исус е изпитан в пустинята от дявола, изкушаван, показано на мястото на дявола, което е под нозете му, сложи го на място чрез Божието Слово и се казва тук, а Исус се върна в Галилея със силата на духа. И слух се разнесе за него по цялата околност. И той поучаваше по синагогите им и всички го прославяха. И дойде в Назарет, където беше отхранен и по обичая си седна в синагогата един съботен ден и стана да чете. И подадоха му книгата на пророк Исаия и той като отвори книгата намери мястото, където беше писано: Духът на Господа е върху мене, защото ме е помазал да благовествам на сиромасите, пратил ме да проглася освобождение на пленниците и проглеждане на слепите, да пусна на свобода огнетените, да проглася благоприятната Господна година. Амин. Амин. И като затвори книгата, върна я на служителя и седна, и очите на всички в синагогата бяха впити в него и почна да им казва: днес се изпълни това писание във вашите уши. И всички му засвидетелстваха, чудещи се на благодатните думи, които излизаха от устата му. И казваха: не е ли този Йосифовият син? И ако видим малко по-нататък, Исус ги предизвиква и накрая те искат да го хванат и да го убият. Защо? Защото те бяха свикнали, че това е малкият Исус, сина на Йосиф. Навсякъде, където Исус отиваше и благовестваше и проповядваше царството, всички му засвидетелстваха, случваха се чудеса и знамения. В своя роден град, понеже всички го познаваха от малък, и си казаха: той е един от нас. Не му обърнаха голямо внимание, дори бяха готови да го убият, защото той ги предизвика. Той им каза: не си мислете, че като се наричате с името на Господа, не си мислете, че при вас се случат нещата, защото той казва за вдовицата, само една вдовица беше посетена от Господа и само един прокажен, и то чужденец, беше изцелен от проказата си. Те не можаха да изтърпят това. Искаха да го убият. Сега искам да видим един друг случай. Сега въпросът е защо искаха да го убият. Искаха да го убият, защото той ги предизвика. Но всички бяха докоснати, когато самия Бог прочете своето слово. Духът на Господа е върху мене, защото ме е помазал да благовествам на сиромасите, пратил ме да проглася освобождение на пленниците и проглеждане на слепите, да пусна на свобода огнетените, да проглася благоприятната Господна година. Сега с този стих в ума си отиваме в Лука 6 глава, където се казва така, от 17 стих. И като слезе заедно с тях, става дума с учениците му, той се спря на едно равно място, спряха се там и голямо множество от учениците му и голяма навалица от люди от цяла Юдея, Иерусалим, от Тирското и Сидонското крайморие, които бяха дошли да го чуят и да се изцелят от болестите си. Също и измъчваните от нечисти духове се изцеляваха. Сега тук виждаме една различна картина от това, което прочетохме в неговия роден град. Словото казва, че пророка не е приет в родината си. Не е прият, защото всички го познават. И на тях им е трудно да погледнат отвъд това, което вече познават. Ето защо Бог ни предизвиква да обновяваме ума си всеки ден според Божието Слово, а не според това, което виждат очите ни. Амин? Амин. Другият въпрос е дали го правим.
Но това е въпрос, на който всеки от нас трябва да се отговори сам. Вестта за Исус вече се е разпръснала. Още в 4 глава, като прочетохме, чухме, че мълвата беше плъзнала навсякъде. Всички бяха чули за него, случваха се неща и мълвата беше тръгнала навсякъде. Исус върши някакви неща, които никой друг преди това не е вършил. Неговите думи произвеждат ефект, както думите на никой друг преди него. И хората се впечатляват. И хората казват, ние трябва да отидем да го чуем, ние трябва да отидем да видим този човек, какъв е той, откъде е дошъл. И виждаме, събира се една огромна тълпа, според мен това са били хиляди. И се казва, че те дойдоха с една цел, които бяха дошли да го чуят и да се изцелят от болестите си. Тия хора осъзнаваха, че имат нужда от промяна. Било то в начина си на мислене, понеже всъщност Христос не им говореше нещо много по-различно от това, което всяка събота те слушаха в синагогата. Христос им говореше същото слово, което беше писано в Стария Завет. Само, че то беше различно, то беше с власт. Понеже Христос е смисъл. Фарисеите, които проповядаха Словото, проповядаха една философия, която беше лишена от силата на духа. Исус Христос каза, моите думи са дух и живот. А той дух и живот променя всичко. Тъй, че тия хора, които бяха се събрали там, по една или друга причина, може би те бяха разочаровани от религиозната система, която имаха, и по-скоро може би не толкова от системата, колкото от така наречените религиозни водачи в лицето на фарисеите и свещениците, или по-скоро на по-голямата част от тях, защото винаги има изключения. И Божието Слово ни говори за това. Спомнете си, когато първосвещениците и фарисеите се събират и искат да убият Петър и Йоан, тогава Гамалиил, един известен учител по това време, който, между другото, е обучил апостол Павел в писанията, се изправя и казва, внимавайте да не направите нещо на тия човеци. И той им дава примери с хора, които са се дигали на въстание и след като тяхната смърт всичко се разпръсва. Той казва, внимавайте да не направите нещо на тия човеци. Защото ако това дело е от Бога, то ще се провали, но ако е от Бога, то няма да се провали. И им казва нещо друго, внимавайте да не се превърнете в богопротивници. Тъй, че Бог има навсякъде разумни хора, за съжаление, те са малко. Всички са призвани да познават Бога, всички са призвани да живеят, всички сме, нека включи себе си, моля, всички сме призвани да го познаваме и да вършим Неговата воля, но малко са онези, които са разумни. Малко са ония, които разбират за какво става дума в дебелата книга и в приложението на това слово. Там куцаме всички. Не в толкова знанието, защото много от нас знаем много. Ние куцаме в приложението на това, което знаем. И това е до голяма степен, говорил съм си с млади хора в нашето висше образование или в голяма степен в нашето образование изобщо. Прекрасни сме на теория, никак ни няма в практиката. И ето един, който идва и практикува това, което е Божието Слово. И този е Христос. И тия хора, разочаровани, може би, не се казва тук така, но защото аз мисля, че познавам до някъде хората, защото нали, аз съм човек. И всички ние сме имали разочарование, било то от системата, било то от някой служител, било то от брати и сестри. Но нека да ви кажа, че може да ви кажа едно откровение тази сутрин. Това е част от библейското училище на Господа. Това е изпита, който всеки вярващ минава, когато завърши първи клас. Радвам се, че никой не е донесъл камери тази сутрин, не се очаква, че ще има такива предизвикателства. Това е изпит, който се минава в първи клас. За голямо съжаление, много хора остават там. И се огорчават и остават своето огорчение и там се бетонират. Край! Първи клас е нивото, което аз мога да постигна. И знаете ли какво става? Още по-страшното нещо е, че Бог голямата си милост ни допуска до поправителен изпит.
това боли. И когато ние не го вземем, той в още по-голямата си милост отново ни дава втори поправителен изпит. Нали се сещате за какво става дума? Още нараняване, още обиди, още огорчения. Докато или вземем изпита и преглътнем това, защото Христос също беше, извиняйте много, той също беше наказан несправедливо. Нали? Той не беше виновен, като го разпънаха на кръста. И ние трябва да сме много глупави, ако мислим, че ние няма да минем по същия път. Та, или преглъщаме обидата, огорчението и нараняването, защото между другото Христос беше наранен също от най-близките си. Нали така? Той не беше отхвърлен само от обществото и от системата. Най-близките му го изоставиха. Добре дошли в клуба на предадените, изоставените и наранените. Та, или преглъщаш и продължаваш, виж как темата отиде в друга посока. Ама си мисля, че това е важно да го чуем тази сутрин. Или минаваш този изпит отново и отново, докато ти писне и кажеш, няма да ходя повече на училище и си тръгваш от църквата. Без да осъзнаеш, че голямата милост на Господа е върху тебе и той ти дава шанс да пораснеш и да минеш във втори клас. Сега тук виждаме една много различна картина. Тия всички разочаровани, отчаяни, нещастни и болни хора, каквито са хората днес, за голямо съжаление, голяма част от хората в църквата, болни от различни болести. Завист, страст, сладострастие, алчност, кариеризъм, високо кръвно налягане, стрес. Такива сърдечни болести. Тия хора бяха осъзнали, че имат нужда от изцеление и най-после са чули, че в еди коя си болница има доктор, който има решение на техния проблем. И отиват в болницата и за голяма тяхна изненада откриват, че там чакат вече от 5:30 сутринта огромна опашка от хора и на регистрацията не им искат пари. Колко от вас им се е налагало да чакат за специалист, истински специалист в болницата часове наред? И като влезете, сте най-щастливият човек на света при доктор, нали? Защото намирате разрешение на проблема. Няколко часа. Тук говорим за хиляди хора, които са дошли при доктора, който единствен може да ги изцели, да изцели техните болести. Защото се казва, че и нечистите духове си, болните от нечисти духове изцеляваха. Нали? Знаете, че има болести, причинявани от нечисти духове. И ето тия хиляди хора чули за Христос от всякъде, Юдея, от Ерусалим, каза се от цяла Юдея, не от някои части на Юдея. Цяла Юдея, това е голяма област в Израел. Ерусалим, Тирското и Сидонското крайбрежие бяха дошли да го чуят и да се изцелят от болестите си. Чуйте сега, следващия стих е много интересен. Да. И целият народ се стараеше да се допре до него, защото сила излизаше от него и изцеляваше. Сила излизаше от него и изцеляваше. Добро утро! Сила излизаше от него и изцеляваше. Амин. Този Христос, за когото четем тук, след възкресението си, седна от дясната страна на всемогъщия Бог в небесата и стана глава на църквата, която е негово тяло. С други думи, ако всичко е наред между тялото и главата, същата сила, която протичаше през Исус, тогава
би трябвало да протича чрез неговото тяло днес. Сега започвам да проповядвам. Същата сила, която протичаше в Христос, когато беше на земята, би трябвало да протича през неговото тяло днес, ако връзката не е нарушена, ако някъде нервите не са прекъснати, ако кръвоносните съдове работят както трябва и не са блокирани от, как беше тази дума? Тромби, не, склероза. Склероза е думата. Само, че Христос не е глава като нашата глава, която ако имаме склероза, кръвта не стига до нея и тя почва да забравя. Христос е различен. Той действа в тялото и там нещата са обратно, там нещата тръгват от главата. Нали? Ние поради грешен начин на хранене, поради грешен начин на живот, поради грешно отношение, ние увреждаме тялото си и главата си, но на главата на църквата никой не може да навреди. Има хора, които навреждат на тялото на Христос, но на главата никой не може да навреди. И аз се моля да не сме на мястото на тия хора, които навреждат на тялото, защото един ден за тях ще бъде много тежко. Така че ето ги, тия хора, хиляди хора са дошли и те се притискат да се докоснат до него, защото излиза си от него и пише тук, изцеляваше всичките, без изключение. Без изключение. Всички. Сега аз искам да помислим малко за къде връзката е нарушена между тялото и главата. Ако това го пише него, същото трябва да принадлежи на църквата днеска. Болестите на църквата. Нечистите духове. Сладострастието, желанието за удоволствие. Нали? Апостол Павел това му казва на Тимотей. В последните дни хората ще бъдат горди, славолюбиви, самохвалци, непокорни на родителите си, без семейна обич. Повече сластолюбиви или обичащи удоволствията повече от Господа. Приятели, това са все болести, които спират връзката, които блокират нервната система. И тялото не може да функционира, колкото и главата да иска. Виждали сте хора, които са претърпяли инсулт и са парализирани? Те много искат главата, искат тялото да се движи, тялото отказва. Понеже има нарушена връзка. Тези хора, които бяха дошли тук да видят Исус, бяха различни от хората, които в Назарет искаха да го убият. Тези хора бяха разпознали в него Месията. Или поне, може би не още Месията, но те разпознаваха, че той има нещо, от което те имаха нужда. А те имаха нужда от свобода. Имаха нужда да бъдат изцелени от болестите си. Имаха нужда да приемат силата, за да бъдат свидетели за него. Това е причината църквата днес да не може да свидетелства с сила, защото апостол Павел казва, че Божието царство не се състои в думи, а то се състои в сила. Той казва, ще дойда да изпитам не думите на някой от вас, не доктрината ви, ще дойда да изпитам силата ви. Това е доказателството дали някой ходи с Господа, дали имаш силата, дали имаш характера. Защото знания може да имаме много. Днеска особено пускаш компютъра и цял ден и цяла нощ можеш да слушаш проповеди, на който си поискаш и на който не поискаш. Най-различни проповеди. Доктринално правилни и грешни такива. Може да трупаш знание колкото искаш. Въпросът е къде е силата. И ако не е където трябва, защо не е където трябва? И знаете ли аз къде намирам причината? Тук виждам, че хората изобщо не се притесняваха какво си помисли някой за тях, когато те се притискат. Ние сме много ние сме много европейци.
интелигентни, нали? Никога няма да се бутам аз на опашка за нещо си там. Няма право може да дококала за това. Господ някой път, като допусне да сме гладни, ама наистина да огладнеем, когато човек е гладен, той е готов да убие. Само си помислете, в Стария Завет има един случай, където майка изяжда детето си. На нас и безумно не ни минава такова нещо, нали? Защото не сме стигли до това положение. И си казвам, аз никога няма да направя такова нещо. Някой мъдър човек е казал, никога не казва никога. Да. Защото не знаеш докъде може да изпаднеш. Едно е сигурно, ако ние се държим за Христос, който е нашата здрава основа и нашата канара, Той има грижата за нас. Така че може би много от тия хиляди хора, които бяха около Исус, си казаха, аз никога няма да направя такова нещо. И ги виждаме, всички се притискат и не знам дали ви се е случвало да попадате в такава обстановка, да трябва да се бутате и да се ръгате. Това е нещо, което аз мразя ужасно. На мен ми се е случвало няколко пъти. В голяма тълпа. Да трябва да си пробивам път. Аз обикновено съм човек, който обичам да правя хората щастливи. Някъде, като не ме харесват, си тръгвам. Защо да ядосвам хората, като мога да ги направя щастливи? Просто ги освобождавам от моето свято присъствие. И те са щастливи, аз съм щастлив. Има хора, дето стоят в някоя църква, не са доволни, само мърморят, нищо не правят, за да променят нещата, не отидат да говорят с това, от когато не са доволни. Само мърморят, вместо да отидат да си намерят място в някоя друга църква и да са щастливи. Или да направят там хората нещастни. Това има някои неща, нали, в притчи пише, еди колко си, 6 неща не разбирам, даже 7. И аз съм така. Това е 8-то за мен, което не разбирам. Като си щастлив, някъде един намери място, къде си щастлив. Проблема е, че ти носиш нещастието със себе си. Това е проблема. И с това хора обикалят по църквите, нали, защото днес е такава културата. Не е като едно време, влезеш в магазина, има 2 вида сирене, 3 вида салам и 2 вида хляб. Няма голям избор. Сега има всичко и ние си избираме. Вижте как културата на света някак си е влезла в църквата. Тя не влиза с барабаните. Света не е влезла в църквата с барабаните. Света влиза в църквата с начина на мислене. И понеже ние си мислим, защото това е също много човешко, ние си мислим, че в съседната градина винаги, нали, тревата е по-зелена, чуждата кокошка се снася по-големи яйца. И понеже ни е страх да не пропуснем нещо, защото това е друга част от културата, толкова възможности ти се предлагат и ти казват от всякъде, не изпускай, вземи го сега, утре може да е късно. И ние се побъркваме да ходим от църква в църква, да слушаме проповед, да не би случайно да изпуснем нещо, вместо да застанем на колене пред самогъщия Бог, който има всичко. Тук позволено е да се кръстите вашата църква. Ако сме объркани. Ама ако сме объркани, Той е обещал да ни насочи. Той има свои хора. Ние ако се молим, хора, ние не вярваме в молитвата. Аз това съм разбрал. Когато сме объркани, искаш ли ти кажа? Много добре. Когато сме объркани, чакаме докато ни дойде къла. Искаме от Бога и чакаме. Когато човек е объркан, той е в тъмнина. Тук се казва, че Словото е светилник на нозете ни. И Господ е обещал, Той казва, аз ще оправям пътеките ти. С други думи, Той трябва да ни ръководи. Има моменти в живота, когато е тъмно и ние трябва да изчакаме да дойде утрото. Просто нищо не можем да направим, нещата са извън нашия контрол. Трябва да изчакаме докато стане светло. Това е всичко. Само, че ние искаме да държим контрол и ние искаме да направим нещо. Което няма нищо лошо.
Защото като тръгнеш, Господ ще те ръководи. Ами ако във всяка църква Словото е на местото, тогава, Какво е? ако във всяка църква, за която става дума, дали коя да изберем, държат Словото точно Така. на Господа, тогава Тогава има голям проблем, защото няма да може къде да изберем, къде да бъдем. именно това е много хубаво. Ама проблема не е в църквата, хора. Проблема е в нас. Ма как ще го разбереме? Имаме си Словото, хора. Имаме си Словото. Човек трябва да намери място, където не да го хранят, а където да бъде полезен. Трябва да намери дом и семейство. Това е. Да се посадиш и да бъдеш полезен, да има вземане-даване с другите. Това е като да имаш твое семейство и постоянно да ходиш да ядеш от мушиите. Защото винаги мирише по-вкусно, чудите манджи по-вкусно мирише. Но вижте сега, аз знам, че този проблем няма да го реши, защото той съществува, откакто свят съществува. Хората сме такива. Един Божий човек, така в малко по-напредна възраст, Бог го призовава да започне църква. Той е бил мисионер. Той каза: Боже, аз не искам да пастирувам църква. Аз не харесвам пасторите, не харесвам църквата. Сега, каква е според невярващ човек? И знаете ли Бог какво му отговори? Бог му отговори: ако ти не станеш пастир, ти никога няма да разбереш моето сърце. Понеже моето сърце е на пастир, понеже аз съм пастир, му каза Господ. И приятели, ако искате един ден, понеже знам, че всички вие виждате недостатъците в пастирите, аз си имам една препоръка към вас. Основете църква и започнете да я ръководите. Много неща тогава ще ви станат ясни. Сложно. Искаме или не искаме, ние сме в църква в домовете си. Семейството е църквата. И там ние сме това, което сме. Но искам да кажа следното, че тези хора бяха осъзнали нуждата си от освобождение, нуждата си от изцеление. Проблема на много голяма част от хората днес е, че те не осъзнават тая нужда и си мислят, че всичко е супер. И че винаги проблема е в другите. Това беше проблема на хората в Назарет. Исус беше техния проблем. А за тия хора тук Исус беше техния отговор. Сега получих дълбоко откровение. Как може за едни хора пастиря да даде отговор, за други да е проблем? Или братите и сестрите, както искате го приемете. Ние можем да сме благословени един за друг или да бъдем проблем един за друг. И ако приемем, че всяка ситуация е допусната от Господа, защото няма нещо, което да не става без Неговото знание, ние би трябвало да приемем, че всяко нещо, което се случва, всеки дразнител е допуснат по някакъв начин до нас. С цел да минем във втори клас. Целият народ се стараеше да се допре до него, защото сила излизаше от него и изцеляваше всичките. И причината да не сме получили това, от което се нуждаем, е, че ние не сме готови да стъпчем нашето его и нашата позиция и нашия имидж и да позволим да бъдем унижени по един начин пред останалите, за да получим това, което искаме. Вярата не е достатъчна. За проблемите може да говорим денонощно, аз искам да говоря за отговор. И съм тук да дам отговор на нашите проблеми. Отговор е, че трябва да се притискаме, за да се докоснем до Исус. Изисква се усилие, изисква се неудобство, изисква се лишаване от нашето его. От хиляди хора. Как да се допреш? Как да стигнеш до него? Как да стигнеш до него, когато има толкова много неща? Представете си
образно нещата, толкова много неща и обстоятелства, които застават между теб и него и ти трябва да разбуташ всички тях, за да се стигнеш и да се докоснеш до него, защото знаеш, че ако се докоснеш до него, нещата ще се променят, животът ти ще бъде различен. Ти ще добиеш сила да бъдеш свидетел. Има една голяма друга болест днеска. Има хора, които са вързани от толкова тайни грехове, толкова много тайни грехове, които никой друг не знае. И ние като хора, ние крием голяма част от нашия живот. Ние показваме на другите това, което искаме те да видят. И крием онова, което само ние знаем. Крием това, което е грозно в нас. Защо? Защото знаем, че когато те ще злоупотребят с нас, ще говорят за гърба ни. Аз виждам едно нещо в учениците. Те казаха това, което мислех. Исус не ги осъждаше за това. Той ги учеше. Лошото е, че ние от Бога се опитваме да крием части от нашия живот. Толерирайки тайни грехове или начин на мислене, ние блокираме силата на Бога да действа в нашия живот и чрез нашия живот. Снощи в нашата църква споделих една много тъжна статистика, която бях чел някъде, че огромен процент, може би към 70 или 80, не искам да ви лъжа, защото не съм, аз не съм много по статистиките и не помня точни проценти, но огромен процент, със сигурност над 60% от вярващите, или нека да кажа, ходещите на църква, мъже в Америка са пристрастени към порнографията. Тайно гледат порнография. Огромен процент изневеряват на жените си, както и жени на мъжете си. Огромен процент са пристрастени към различни пороци и понеже знаят, че в църквата такива неща не се правят, слагат една маска в църква са съвършени, живота им вкъщи е съвсем различен. Огромен процент от мъжете са насилници в домовете си. Може би да има и жени насилници, ама за тях не се говори толкова много. Обаче какво свидетелство ще имаме, ако сме такива хора? Ако има в живота ни тайни грехове, как да имаме силата на Бога? По какъв начин ние да поканим погиващия свят да дойде в едно събрание, където нещата не са по-различни. Навънка поне са явни. Навънка никой не крие греха си. Навънка наглия е нагъл, нахалника е нахален, прелюбодееца е явен, пияницата си е пияница, а в църквата пияницата е таен, прелюбодееца също. Но всичко това ограбва силата на църквата. Всичко това прекъсва връзката между тялото и главата. Всичко това убива тялото. И тия хора бяха осъзнали, че е нужно връзката да бъде възстановена и бяха готови на всичко, бяха готови да жертват репутацията си, бяха готови да жертват имиджа си, бяха готови да жертват достоинството си, за да се докоснат до единствения, който можеше да им даде свобода – Христос. Има един въпрос, с който ще завърша. Доколко силно искаш да си свободен? Доколко силно искаш да бъдеш изцелен? Доколко силно искаш да имаш силата, която да освобождава другите? Защото ако ние не сме свободни, ние не можем да освободим никого. Павел казва за някои лъжеучители, казва, обещават свобода, а те сами са роби на разврата. Приятели, ние няма как да помогнем на някой, ако на нас не ни е помогнато. Ние няма как да освободим някого, ако ние не сме били освободени от Христос.
Сега въпрос е: готов ли си да си жертваш имиджа, позицията, положението, достоинството, великолепието, за да се докоснеш до Христос? Бях гледал един отпис от един филм. Едно хлапе в Индия. Имало свой герой. Някакъв филмова звезда. И не щеше, този човек идва в града. И хлапето иска да го види. Добре, обаче неговите приятели го заключват в туалетната. А тя е такава туалетна, дето не е вкъщи, а е на двора. С дъски. Външна туалетна, така да го кажем. И детенцето пада в това, което е в туалетната. Но успява да се измъкне целия, добре охаещ, изглеждаш чудесно, но решен да види своя любим актьор. Сега наясно сте, че когато се появиш в този вид, пътищата се отварят пред тебе внезапно, защото не иска да се докосне. И уханието, което излъчваше, неустоимо. На какво си готов, за да достигнеш до твоя Господ? Защото Той показа на какво е готов, за да достигне до тебе. Той отиде на кръста съвсем гол. Него го заплюваха, подиграваха му се. Изоставиха го, предадоха го, убиха го, проля кръвта си. И той показа, че наистина има предвид това, което беше казал преди това. Въпросът тази сутрин е: доколко ти искаш да бъдеш наистина свободен? Може би говоря на грешна група от хора, защото в църквата всички сме свободни, нали? И когато си наясно доколко искаш да си свободен, да си отговориш на въпроса дали си готов да направиш това, което си изиска. Спомням си преди много години, през далечната 1996 година, през месец февруари, един момент, който промени целия ми живот и даде изцяло нова насока на живота и семейството ми. Аз умирах духовно, като помощник пастир в една по това време църква, която наброяваше около 600 души. Никой не знаеше, че в продължение на месец аз не можех да се моля, не можех да чета Библията и умирах и изсъхвах. И имаше една конференция, където един проповедник по време на проповедта получи слово на знание от Бога и каза: тук в залата има някой, който е много гладен и жаден за Господа. Кой си? Знаете ли, че на мене изобщо не ми пукаше кой какво ще си помисли за мене. И аз бях единственият човек, който стана в събрание от 600 души. И това беше национална конференция. Значи имаше хора не само от църквата. Имаше и други хора. На мен хич не ми пукаше каква позиция имам, каква ми е репутацията, кой какво ще си помисли за мене, понеже аз отчаяно се нуждаех да срещна Господа. И знаеш, когато направиш нещо публично, Господ ще направи в тебе нещо много лично. Той човек ме извика на сцената, взе да се моли за мен, очаквайки Бог да направи нещо там, само че там нищо не се случи. Полага ръце на мене с Библията, ме удря. Всякакви знамения се опита да предизвика, нищо не се случи. И тогава той в бесилието си каза нещо: аз се моля Господ да те посети до вечера в 3 часа. Аз казвам, за мен няма значение в колко часа, важното е да стане. Познавате дали Господ дойде в 3 часа пред нощта, докато взимах душ в банята? Колко го обичам, той не се съобразява къде ще посети. Да, ние имаме конкретни представи, очаквания.
Ще отида там, ще направя така. Нали, спомняте си, имаше един такъв Стария завет, Нееман. Аз си помислих, че той ще дойде при мене, ще помаха върху мене с ръка, ще каже някакви думи, нещата се оправят. Той ме кара аз да отида да се потопя в реката 7 пъти. Нашите реки в Сирия не са ли много по-големи от тая никаква река Йордан? Бог решава кога, къде и чрез кого и дали да има човек. Но това, което се случи тогава, промени изцяло насоката на живота ни и служението ни. Защото Господ не срещна лице в лице. Само че аз бях осъзнал, че не мога да живея, ако не мога да продължа, ако той не ме среща. Много. Не знам дали практикувате лични молитви тук в църквата. Затова ще се моля общо. А всеки от вас знае сърцето си, най-вече Господ го знае. Но аз искам да се моля Христос да срещне всеки от нас, понеже във времето и в страната, в която живеем, ние се нуждаем именно от това. И да отмахне причината, поради която Неговата сила не е изявена в и чрез църквата. Господи Исусе, сега ние стоим пред Тебе